фалшивия псевдопрезидент Радев и неговата псевдовицепрезидентка Йотова, че следващия път ще бъдеме вътре в президентството, ако позволи да говорят такива неща, а не бъде президент на нацията. Избора е негов. Но както виждам, той е направил избора си да бъде с кръците на пачки. Тази сграда е превърната в сейф, пълен с пачки. Тази сграда! На Радев! Неговото време свършва. Аз се извинявам на всички български граждани, че в първия мандат ние го подкрепихме за президент. Извинявайте, че докарахме едно самооблюбено същество, което се интересува само от много кеш. Мистер Кеш! Мистер Кеш! Мистер Кеш! Мистер Кеш! Скоро си отива. Не се притеснявайте. Излезе скандален клип как Бойко Рашков тръгва да удря журналист, цели оператор с чадър, хвърля телефона на друг журналист. Как ще коментирате това скандално и грозно поведение? Вижте, за този човек ДПС първо е казало всичко. Този човек няма място в политиката, нали, това е ясно на всички, видяхме къде има място. По трапезите с седналия подел до него, който сигурно преди това му е напълнил джобовете с пачки. Поискаха оставката. Този обвини, че поискания му имунитет е по вашата поръчка. Как ще коментирате това? Наблюдавам едно голямо шоу. Изпитвам искрено съмнение към това, което се случи вчера. Да видиме, ако си даде имунитета и наистина това дело влезе в съда, може и да повярвам на действията на прокуратурата, въпреки че слушайте ме, въпреки че ако е рекламен трик за съживяване на египетски мумии, като Кики, който е наркозависим, както чухме и от Делян Добрев от ГЕРБ, единството, което препоръчвам с един наркоман да не се занимава цялата държава вече, да го пратят в комуна да се лекува. Жалка история. Господин Пеевски, А реалните виновници, които са получавали чантите, чувалите с кеш, са на свобода и безнаказано се разхождат в парламента. Кирил Петков, Асен Василев, Денков, да не се обърка някой, кои са на месец. Искам да знам, Христо Иванов Шехерезадата, колко срещи има с шефа на съда и колко срещи с главния прокурор на този път не на мазно кафе, а може би на уиски и фъстъчки. Как Рашков го държи и затова съм го питал защо този мракобесен комунист не го махнеш от ПП. Не мога, защото ме държи за ТОП. Айде да не казваме всичко, да не бъдем нецензурни, защото има запис от моя кабинет като премиер, как аз наредих ареста на Бойко Борисов. Рашков беше до него на стола, обаче как реагира на... Мълчеше, защото знае, че истина не смееше да погледне, защото знае, че го държи това момченце страхливо, което е на пици, както се знае с много неща. Може да поразпитате и хората около него, в какви състояния изпада. Той е медицински случай. Съжалявам го.